Когато говорим за любов, най-често имаме предвид мека любов. В Катара се говори още и за твърда любов. Какво се има предвид? В Катара се разяснява подробно различни видове любов и темата за твърдата любов е изключително актуална в живота ни, както в личен план, така и в макрокосмичен, а дори политически план, когато става въпрос за отношение между държави. Ако меката любов е тази, която познаваме като интимна близост и отношение да се споделяме, да сме галевни, мили и напълно да се разтворим в тези, които обичаме, тези, които се доверяваме, то твърдата любов е отношение, което поставяме или имаме, което поставяме граници, което се налага да поставим граници с всички останали хора и същества. Необходимостта да използваме твърда любов в разрез с омраза или в разрез с неемпатично, дистанцирано отношение е много важна част от образованието ни и от това да успеем да разберем другите и да намерим начин първо да се опазим от тях и второ, ако има шанс или полука, да им помогнем те да бъдат променени в една посока, която е добра за тях, която те, разбира се, желаят, да им бъдем полезни. Ако си представим как се случват отношенията и в личен план между хората, много често виждаме как двойките се свързват по начин, по който е нездравословен и нямаме свързване на два самостоятелни индивида, на два космоса, които се докосват и преливат, а имаме свързаност на две неделими половинки, дори така сме свикнали да говорим от тази тема, която лично на мен не ми харесва особено. Защото човекът у нас не би трябвало да е просто нашата половинка, а е един отделен космос, както и ние сме един отделен космос и суверени същества. Тази тема е много важна и в международните отношения, както казах. Конфликтите, които наблюдаваме в света в момента, в голяма степен се дължат на това, че дипломацията и лидерите не са обучени да имат нагласи на твърда любов. Тоест да умеят да поставят граници по начин, по който не се изпитва омраза и по начин, по който не желаеш да унищожиш другия на всяка цена и си готов да жертваш дори собствени ресурси, включително и духовно. Тоест, ако приемем, че твърдата любов е нагласа, то тя е нагласа, която съответства именно на закона за единството, че всички сме свързани с абсолюта, с източника, включително всеки един от нас. И твърдата любов е възможността да поставим граница с тези, които считаме за неосъзнати или нежелателно да общуваме с тях. И даваме шанс те да вървят по пътя, по който те са избрали, но не желаем като зло и не губим енергия и време, за да влизаме в отношения с тях, които биха били нездравословни и не в съответствие с нашата лична мисия. Повече информация по тази тема може да видите в семинара, проведен в Катара, Дантия първо ниво, семинар, който е достъпен на веб страницата на Фондация Граждани на новата епоха, както и в книгата за връщане на свещеното познание.